Лего Нинджа го затворя Криптариум с участието на Флорен Джей. Затворници, излизайте от килиите си. Направете 10 лицеви опори. Ей, Зейн, как ще направиш лицевите опори с тези шуликени? Дай ми ги веднага. Чук. Ах, Зейн го няма. А това е неговата килия. Ще потърся някъде другаде около затвора. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ох, как се изморих от тези лицеви опори. Зейн, тук е твоят приятел Кол. Кол, отивам при него. Здрасти, Кол. Зейн, къде беше? Правих упражнения. След двучасов разговор между Кол и Зейн. И тогава той каза: не, аз съм велик. Аз му отвърнах: я чиба, бе, козел, аз съм по-велик от теб. Зейн, връщай се. Ти си призрак. Я влизай в затвора. Но защо? Аз какво съм направил? Ами призрак си. А призраците са опасни за хората. Както и за работите. Нали, Зейн? Сото, това беше обидно. Съжалявам. Имам едно затворническо облекло, ела да го облечеш. Но колко време ще остана в затвора? И то безнаказано. 2 години. Да, на мене 5 години ми стигат да охажвам. Вие ми викате 2 години. Пу! Но добре. Тук ти е килията, Кол. Късно през нощта. И понеже ако изгасим лампата ще е тъмно и нищо няма да се вижда, ще си използваме светкавицата. Така че приемайте го, че е късно вечерта. Не мога да заспа. Как ще стоя в затвора и то безнаказано? Ами да, ще се измъкна. Все пак съм дух и мога много трикчета. Имам идея как ще се измъкна. Ще се кача на това и ще скоча. Малко ме е страх. Ако скоча, ще се чуя и отново ще ме заключат. Какво пак? Предпочитам да рискувам. Готово. Дано никой не ме е чул. Зейн! Зейн! Айде бе, Зейн, толкова дълбоко ли се заспал? Кол, ела на телефонната кабинка. 3. Извинявам се, че не те чух. Зейн, айде да се умитаме от този затвор. Но полицая ще ни види. Ще се измъкнем в нинджа стил, нали? Да. Но моя нинджа костюм го изхвърлиха в бараката. Карай, и без него си нинджа. Полицая ще разбере, че двама ги няма. Ще разбере, ама няма да ни намери спокойно. Само ми свали белезниците. Ще ги дръпна с силите на леда. Отнеха ни силите, бре, момко. Аз съм робот. Мога да ги махна. Благодаря, Зейн. За нищо, Кол. Ето така нинджите се измъкнали. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. Чао!